Божията суверенност и човешката воля Артер Пинк Бог е, който действа във вас да желаете и да изпълнявате благоволението му. Четем в Филипяни, глава 2, стих 13. Най-голямо объркване и изключително грешни представи доминират днес, дори сред Божиите чеда, относно естеството и способностите на волята на грешния човек. Популярната идея, преобладаваща днес и проповядвана от мнозинството Анвони, е, че човек има свободна воля и че грешникът се спасява, като неговата воля съдейства на Светия Дух. Да отречеш свободната воля на човека, т.е. възможността да избира това, което е добро, естествената му способност да приеме Христос, значи веднага да се озовеш в немилост, даже сред онези, които изповядват, че са консервативни – но въпреки това Библията ясно твърди «Не зависи от тогава, който желае, нито от тогава, който тича, но от Бога, който показва милост». Четем в Римляни глава 9 стих 16. Също така изрично е казано «Няма кой да търси Бога», четем в Римляни глава 3 стих 11. Не каза ли Исус на съвремениците си «Пак не искате да дойдете при мен, за да имате живот», четем в Йоанн глава 5 стих 40. Да, но някои дойдоха при него, някои го приеха. Наистина, но кои бяха те? Йоанн глава 1 стихове 12 и 13 ни казват А на уния, които го приеха, даде право да станат Божии чеда, си реч на тия, които вярват в Неговото име, които се родиха не от кръв, нито от желанието на плътта, нито от човешко желание, но от Бога но не казва ли писанието «Който иска, нека дойде». Казва, но това значи ли, че всеки има желанието да дойде? Какво да кажем за онези, които няма да дойдат? Който иска, нека да дойде, до толкова означава, че падналият човек има сила в себе си да дойде, Колкото и протегни ръката си означава, че човекът със си съхнала ръка имаше в себе си някакви способности да извърши това човек в себе си има способност да отхвърли Христос и не притежава способността да го приеме. Но защо? Защото умът му е враждебен на Бога, според Римляни глава 8 стих 7, а сърцето му пълно с омраза към Него, според Йоанн глава 15 стих 18. Човек избира според естеството си и затова, преди да избере или предпочете божественото, духовното, трябва да получи ново естество. С други думи, да се роди отново. Но тук може да се възрази. Не преодолява ли Светия Дух човешката вражда, когато изобличава грешника за грях и показва нуждата му от Христос, и не прави ли същото спрямо у нези, които погиват? Такъв език издава обърканост на мисълта. Ако враждата у определен човек действително е преодоляна, тогава той с готовност би дошъл при Исус. Ако не го е сторил, Значи тя със сигурност не е премахната. Неоспорима истина е, че много хора чрез проповядване на Словото са изобличавани от Светия Дух и въпреки това умират в неверие. Но не бива да се забравя, в Божиите избрани той извършва нещо повече, отколкото в неизбраните. Прави и те да желаят и да изпълняват Неговото благоволение. Според Филипяни глава 2 стих 13. Противопоставяйки се наказаното от нас по-горе, арминияните биха заявили «О не, духът изобличава по същият начин както спасените, така и не спасените». Това, което различава едните от другите е, че спасените се предават на убеждаването му, а не спасените се противопоставят. Но ако това беше така, християнинът би могъл сам да се различи. А писанието приписва различаването на Божията разграничителна благодат, според 1 Коринтени глава 4 стих 7. И пак, ако случаят беше такъв, повярвалият би имал основание за гордост и самохвалство, поради своето съдействие на духа, което би влязло в откровено противоречие с Ефесяни глава 2 стих 8. По благодат сте спасени чрез вяра, и то не от сами вас, това е дар от Бога. Нека се позовем на самата опитност на християнския читател. Не е ли имало време, когато ти не си искал да дойдеш при Христос? Имало е. След това ти си дошъл при Него. Готов ли си сега да му отдадеш цялата слава за това, според Псалм 115 стих 1? Не си ли разбрал, че си дошъл при Исус, защото Светия Дух те е извел от нежеланието към желанието? Разбрал си. Така също не е ли явен факт, че Той не е извършил в много други това, което е извършил в Теб? Факт е, че мнозина други са чули благовестието, че ясно им е била представена нуждата от Христос, но въпреки това те продължават да не искат да се отзовават на поканата. Ето, че Духът е работил в Теб повече, отколкото в тях. Ще отговориш ли? Но аз добре си спомням времето, когато трябваше да взема съдбоносното решение и съвестта ми свидетелства, че употребих волята си и се предадох на Христовите изисквания спрямо мен. Съвсем вярно. Но преди да си се предал, Божият дух е преодолял твоята вродена враждебност спрямо Бога, а тази враждебност той не преодолява във всички. И ако някой би се противопоставил на това твърдение, заявявайки, че останалите не желаят враждебността им да бъде премахната, ще му отговорим. О, никой не желая това, докато Господ не употреби своята могъща сила и не сътвори чудото в сърцето. Сега нека запитаме. Какво е човешката воля? Дали е себеопределящ фактор или се определя от нещо друго? Господар ли е или слуга? Стои ли над всички други способности в нашето същество, така че да ги управлява или е движена от техните импулси и е подчинена на желанията им. Волята ли контролира ума или умът волята? Свободна ли е тя да върши каквото иска или се намира под необходимостта да се подчинява на нещо извън нея? Отделена ли е волята от другите способности или качества на душата, бидейки нещо като човек в човека, може да промени човека или да му противостои да го раздели на съставни части, както се разделя стъклената змия, когато се щупи. Или пък дали е свързана с другите елементи, тъй като опашката на змията с тялото и, а то от своя страна с главата, така че накъдето отива главата, натам да отива и цялото тяло. И както е при човека, каквото мисли в сърцето си, такъв да е той. Първо, мисълта. После, сърцето, желанието или похота – и накрая действието. По този начин ли кучето си върти опашката или волята, опашката е тази, която върти кучето? Главното, най-важното качество ли е волята в човека или е последното качество, което трябва да бъде държано подчинено, а по място да стои под другите способности? И дали философията на моралното действие, на моралният процес, описан в Битие, глава 3 стих 6, е истина? И като видя жената, че дървото беше добро за храна, възприятие разум и че беше приятно на очите чувства. взе от плода му таяде, волята. Г. С. Бишоп. Тези въпроси са продиктувани от нещо повече от академичен интерес, те са от практическо значение. Вярваме, няма да отидем твърде далеч, ако кажем, че отговорът, който им дадем, представлява една от фундаменталните проверки за доктринална правота. Естеството на свободната воля. Що е воля? Отговорът ни е. Волята е способност за избор, непосредствената причина на всяко действие. Изборът задължително предполага отхвърлянето на едно нещо и приемането на друго нещо. За да се извърши избор, в съзнанието трябва да присъства и позитивното, и негативното. Във всеки волеви акт се съдържа предпочитание, желанието на едно нещо за сметка на друго. Там, където има не предпочитание, а пълно безразличие, липсва воля. Да упражниш воля, значи да избереш, а да избереш, да вземеш решение измежду определени альтернативи. Но съществува нещо, което влияе на избора. Нещо, което предопределя решението. Следователно, волята не може да бъде суверенна, тъй като е подчинена на това нещо. Тя не може да е слуга и господар едновременно, нито пък причина и резултат. Волята не е първопричината, защото, както казахме, нещо друго и влияе да избира. Ето защо това друго трябва да е причиният фактор. Самият избор е под въздействието на определени съображения, детерминиране от различни по естество влияния върху самата личност, така че волята си явява резултатът от тези съображения и влияния. И щом е резултат, тя е техен слуга, а щом е техен слуга, значи не е суверенна. При това положение със сигурност не можем да й припишем пълна свобода. Волевите действия не могат да станат от само себе си, ако кажем, че могат, би значило да допуснем съществуването на безпричинен резултат. От нищо, нищо не идва. Във всички времена обаче са се чували гласове, които са защитавали идеята за абсолютната свобода или суверенността на човешката воля. Такива хора твърдят, че тя се самоопределя. Например, те казват «Мога да движа очите си нагоре и надолу. Умът е твърде безразличен към това, което правя. Волята трябва да реши». Но така се получава логическо противоречие. Горният случай предполага, че аз избирам нещо, предпочитайки го пред друго нещо, докато се намирам в състояние на пълно безразличие. Очевидно, това не може да бъде вярно. Но някой може да отвърне, че умът е бил безразличен само до тогава, докато е дошъл до предпочитание. Точно така. И през въпросното време волята също е била инертна. И в момента, в който е изчезнало безразличието, е бил направен избор. Фактът, че безразличието е дало място на предпочитанието, отхвърля аргумента, че волята може да избира между две еднакви неща. Както казахме, изборът предполага възприемането на една альтернатива и отхвърлянето на другата или другите. Какво да направи волята се определя от онова, което я подтиква към избор. Ако тя бива определена, значи трябва да има определител. Кое нещо определя волята? Отговаряме. Най-силната мотивираща сила, която и въздейства. А тя варира в различните случаи. За едни може да бъде логиката на мислене, за други гласът на съвестта, за трети емоционалният импулс, за четвърти шепотът на изкусителя, а за пети силата на Светия Дух. Онова от тези неща, което представлява най-мощната мотивираща сила и което упражнява най-голямо влияние върху отделната личност, принуждава волята да действа. С други думи, волевото действие се определя от онова състояние на ума, намиращо се от своя страна под въздействието на света, плътта и дявола, а също и на Бога, което в най-голяма степен може да предизвика волята. За да иллюстрирам току-що казаното, нека да анализираме един прост пример – един неделен след обед наш приятел почувства остро главоболие. Преди това бил планирал да отиде на посещение при болен, но се побоял да не би, ако го стори, състоянието му да се влуши още повече и в резултат да пропусне проповядването на словото същата вечер. Пред него състояли две альтернативи да посети болния, рискувайки сам да се разболее, или да си почине, отлагайки посещението за следващия ден и, вероятно освежен и предразположен, да отиде на вечерната служба. Сега, кое е накарало нашият приятел да избере една от двете альтернативи? Волята? Не съвсем. Истина е, волята в крайна сметка е направила своят избор, но тя е била потикната да го направи. В горния случай, всяка една от альтернативите, пред която е бил изправен нашият приятел, е имала своите силни аргументи – те са били съпоставени една с друга от самия човек, т.е. от сърцето и ума му, и едната альтернатива, бидейки подкрепена с по-силни аргументи от другата, е била подчинена и тогава волята е влязла в действие. От една страна, приятелят ни е бил подтикван от чувството за дълг да посети болния, милосърдието го е подбуждало към това, така че е бил силно мотивиран да го стори. От друга страна сам е преценил, че въобще не се чувства добре, че много се нуждае от почивка и че ако посети болния, вероятно собственото му състояние ще се влуши още повече. А стане ли така, в никакъв случай не би могъл да отиде на църква същата вечер. Понататък той е знаел, че на другия ден, с Божията сила, би могъл да посети болния. Така е стигнал до заключението да отдели след обеда за почивка. Виждаме, че две альтернативи са стояли пред нашия християнски брат, от една страна чувството за дълг плюс привързаността му, а от друга – съзнанието за собствената му нужда плюс една истинска загриженост за Божията слава, тъй като е чувствал, че трябва да присъства на проповядването тази вечер. Последната е надделяла. Духовните съображения са надделяли над чувството за дълг. При взетото вече решение волята се е намесила и той се е оттеглял да си почине – един анализ на горния случай показва, че умът или способността за мислене е била ръководена от духовни съображения и умът е управлявал и контролирал волята. Следователно, ако волята е била контролирана, тя не е нито суверенна, нито свободна, а подчинена на ума. Обикновено се смята, че волята управлява човека, но Божието слово учи, че сърцето владее нашето същество. В доказателство могат да бъдат приведени множество цитати, като следните – повече от всичко друго, що пазиш, пази сърцето си, защото от него са и изворите на живота. Притчи глава 4 стих 23. Защото отвътре, от сърцето на човеците, излизат зли помисли, блудства, кражби, убийства. Според Марк глава 7 стих 21. Тук нашият Господ посочва източниците на тези грехове и заявява, че изворът им е в сърцето, а не във волята. И отново се казва, «Тие люде ме почитат със устните си, но сърцето им далеч отстои от мен». Четем в Матей, глава 15, стих 8. Ако има нужда от още доказателства, можем да обърнем внимание на следният факт – Думата сърце се среща в Библията три пъти по-често от воля, при това почти половината пъти последната се отнася за Божията воля. Когато твърдим, че сърцето, а не волята, управлява човека, не става въпрос за игра на думи, а за нещо, което е от съществено значение. Ето един човек изправен пред две альтернативи. Коя ще избере? Отговаряме. По-приемливата за Него, т.е. за сърцето му, най-вътрешната Негова същност. Пред грешника е представен един праведен и богогоден живот, както и един живот, отдаден на греха. Кой от двата той ще последва? Последния. Защо? Защото това е Неговият избор. Но това доказателство ли е за суверенността на волята? Не съвсем. Да се върнем от резултата към причината. Защо грешникът избира живот, отдаден на греха? Защото го предпочита, макар, разбира се, да не харесва резултатите, породени от такъв живот. И защо го предпочита? Защото сърцето му е грешно. По подобен начин, същите альтернативи се изправят и пред един християнин, и той избира да води праведен и богоугоден живот. Защо? Защото Бог му е дал ново сърце, нова природа – ние твърдим, следователно, че не волята прави грешника да бъде глух към всички призиви да остави пътя си, а неговото порочно и зло сърце. Той няма да дойде при Христос, понеже не иска, понеже в сърцето си го мрази и обича греха. Виж Еремия, глава 17, стих 9. Често се смята, че човек не може да бъде държан отговорен за приемането на благовестието, ако той не е способен да приеме Христос. По този начин болшинството от хората приемат за аксиоматично, че свободната воля и човешката отговорност са синоними и че не може да се отрече едното, без да се отрече другото. На базата на това объркване реформистските възгледи често биват критикувани за липса на справедливо отношение към отговорността на човека, тъй като отхвърлят неговата свободна воля. Библейският и реформистски възглед за човешката отговорност в действителност е много по-дълбок, отколкото популярната арминианска концепция. Човек е отговорен не просто за своята воля, но за цялото си естество и докато то остава такова, каквото грехът го е направил, а не Бог, той не побира това, което е от Божия дух. Четем в 1 Коринтини глава 2 стих 14 10, и не иска да дойде при Христос, за да има живот. Според Йоанн глава 5 стих 40. Следователно, макар че задължение на всеки човек е да приеме Христос, само волята на човек, вътрешно обновен от Светия Дух, може да откликне на благовестието. Робството на човешката воля Във всеки трактат, чието предмет на изследване е човешката воля, заедно с естеството и функциите и трябва да се вземе под внимание волята в три отделни личности, а именно Безгрешният дам, Грешника и Господ Исус Христос. В първия тя беше свободна. Свободна е и в двете направления. Свободна към добро и свободна към зло. Но с грешника съвсем не е така. Той е роден с воля, която не е в състояние на морално равновесие, тъй като сърцето му е измамливо и страшно болно, и това му дава наклонност към зло. С Господ Исус също беше съвсем различно. Той също радикално се различаваше от несъгрешилият Адам. Нашият Господ не би могъл да се греши, защото беше святото от Бога. Преди да се роди на този свят, казано бе на Мария, Светия Дух ще дойде върху ти и силата на Всевишния ще те осени, сато и светото онова, което ще се роди от теб, ще се нарече Божий син. Четем в Лука, глава 1, стих 35. Благоговейно заявяваме тогава, че волята на човешкият син не беше в морално равновесие – т.е. способна да се обърне както към доброто, така и към злото. Волята на Господ Исус имаше склонност към това, което е добро, защото ръка за ръка с Неговата безгрешност, святост, човешко съвършенство беше и вечната му божественост. В противоположност на волята на Господ Исус, склонна само към добро, и на Адамовата воля преди грехопадението, намираща се в морално равновесие, тази на грешника е склонна към зло и затова е свободна в кавички, само в една посока, а именно в посоката към зло. Волята на грешника е поробена, защото, както вече казахме, се намира в плен на едно покварено сърце. В какво се състои свободата на грешника? Естествено е да си зададем този въпрос след казаното до тук. Свободата му се състои в това, че не е подтикван от външна причина. Той никога не е принуждаван да се грешава, но не е свободен да върши и добро и зло, понеже злото сърце в него винаги го скланя към греха. Нека да иллюстрираме това, което имаме предвид. Аз държа в ръката си една книга. Отдръпвам ръката си и какво става? Тя пада в каква посока? Надолу и винаги надолу. Защо? защото подчинявайки се на закона на гравитацията, собственото й тегло я завлича. Да предположим, че искам книгата да се стане на място три стъпки по-нагоре от предишното. Тогава какво? Трябва да я вдигна. Една сила извън нея трябва да го стори. Такава е връзката на падналия човек с Бога. Докато Божията сила го задържа, той е пазен да не затъне още по-дълбоко в греха, но отдръпне ли се, той пада. Собствената тежест на греха го завлича надолу. Бог не го бута, също както и аз не бутна книгата, само да се оттегли Господната възпираща сила и всеки човек би станал един кайн, един фараон, един юда. Как тогава грешникът да се придвижи към небето? Посредством един акт на своята свободна воля? Не. Сила извън него трябва да го хване и постоянно да го издига в пътя му. Грешникът е свободен, но свободен само в една посока – да пада, да греши. Както е изразено в Словото, защото когато бяхте слуги на греха, не бяхте обоздавани от правдата, според Римляни, глава 6 стих 20. Свободен е да върши каквото желае, освен ако не е обоздан от Бога, но желанието му е да се грешава. В началото на тази глава заявихме, че правилното схващане на естеството и функцията на волята има не само практическо значение, но е един фундаментален тест за теологическа правота и доктринална стабилност. Ние желаем да доизясним това твърдение и да се опитаме да докажем истинността му. Свободата или робството на волята е била разделителната линия между августинианизма и пелагианизма а в по-близко време между калвинизма и арминиянизма. Казано по-просто, различието се е свеждало до потвърждаването или отхвърлянето на пълната поквареност на човека. За да потвърдим тезата за човешката поквареност, ще разгледаме безсилието на човешката воля. Дали човешката воля има способността да отхвърли или приеме Господ Исус Христос за Спасител? Да допуснем, че благовестието е проповядвано на грешника – че Светия дълго го е убедил за отчаяното му състояние, но в крайна сметка съществува ли в неговата воля сила, която да го подтикне да предаде живота си на Бога? Отговорът на този въпрос изразява нашата идея за човешката поквареност. Всички, които изповядват, че са християни, ще се съгласят, че човек е едно паднало създание, но какво точно мнозина приемат за паднало е трудно да се определи. Преобладаващото мнение е, човек сега е смъртен, не се намира вече в същото състояние, дадено му първоначално от твореца, подложене на болести, наследява лоши черти, но ако употреби възможностите си по най-добрият начин, накрая някак си ще бъде щастлив. Околко далеч са тези разсъждения от тъжната истина? Немощите, болестите, даже телесната смърт са само дреболии в сравнение с моралните и духовните последици от грехопадението – Единствено чрез консултация с Светото Писание бихме могли да придобием известна представа за границите на това ужасно бедствие. Когато казваме, че човек е напълно покварен, имаме предвид, че влизането на греха в него е засегнало всяка част и способност на личността му. Тази цялостна поквареност означава, че в духа. Душата и тялото, човек е роб на греха и пленник на дявола, ходейки по княза на въздушното владение, на духа, който сега действа в рода на непокорните. Според Ефесяни, глава 2, стих 2. Твърдението не се нуждае от защита. То е всепризнат факт от човешката практика. Човек е неспособен да реализира собствените си амбиции и да реализира собствените си идеали. Той не може да върши онова, което би искал съществува една морална неспособност, която го парализира. Това е едно подчертано доказателство за робството му на греха и на сатана. Вие сте от баща дявола и желаете да вършите похотите, желанията на бащите си. Четем в Йоан глава 8 стих 44. Грехът е нещо повече от едно действие или серия от действия – той е едно положение или състояние. Той е онова, което стои зад действията и което ги причинява. Грехът е влязал и проникнал в цялото човешко същество. Заслепил е разбирането му, покварил сърцето и отчуждил ума му от Бога. И волята също не е била отмината. Тя е под господството на греха и сатана и поради това не е свободна. С една дума, Чувствата биват привличани и волята върши своят избор в зависимост от състоянието на сърцето. И тъй като то е измамливо и много болно, няма кой да търси Бога. Според Римляни, глава 3, стих 11. Повтаряме въпроса си. Има ли волята на грешника способността да го накара да предаде живота си на Бога? Нека се опитаме да отговорим, като зададем още няколко въпроса. Може ли волята от само себе си да се издигне над собственото си ниво? Може ли нещо чисто да произлезе от нещо нечисто? Може ли волята да промени цялостната тенденция и насока на човешкото естество? Може ли намиращото се под властта на греха да положи началото на нещо чисто и свято? Видимо не. Единствената възможност волята на едно паднало и покварено от греха създание да се придвижи към Бога е божествената сила да подейства в него и да преодолее онези влияния на греха, които го дърпат в противоположна посока. Това е само още един начин да се каже «Никой не може да дойде при мен, ако не го привлече отец, който ме е пратил». Четен в Йоанн, глава 6, стих 44. С други думи, Божиите люди ще бъдат направени да желаят в деня на Неговата сила. Според Псалм 110, стих 3. Господин Джей Н. Дарби заявява, ако Христос е дошъл да спаси погиналото, няма нужда от свободна воля. Не, че Бог пречи хората да го приемат, далеч съм от подобна мисъл. Но дори когато Той използва всички възможни подбуди, всичко способно да окаже влияние върху човешкото сърце, това е за да покаже, че човек в крайна сметка няма да се възползва от нищо, че сърцето му е покварено до такава степен и волята му е така решена да не се подчини на Бога, колкото и голямо да е влиянието на дявола, потикващо го да се грешава, че нищо не може да го подбуди да приеме Христос и да се откаже от греха. Ако под словата свобода на човека те имат предвид, че никой не принуждава човек да отхвърля Господа, то тази свобода напълно съществува. Но ако бъде заявено, че поради господството на греха, чието роб е той, и то доброволно, не може да избяга от своето състояние и да избира доброто, тогава той няма никаква свобода. Волята не е суверенна. Тя е слуга, тъй като е под влиянието и контрола на други човешки способности. Не е свободна, защото човекът е роб на греха, това ясно се подразбира от думите на нашия Господ. Ако си над ви освободи, ще бъдете наистина свободни – Четем в Йоанн глава 8 стих 36. Човек е разумно същество и носи отговорност пред Бога. Но да твърдим, че е способен да избере това, което е добро и духовно, значи да отречем, че той е напълно покварен. Той е покварен във волята, както и във всичко останало. Тъй като човешката воля е управлявана от неговия ум и сърце, и тъй като те са били опоручени и покварени от греха, Следва, че един човек ще се обърне към Бога, ако той самият работи в него, да желае и да изпълнява благоволението му. Както четем в Филипиани, глава 2, стих 13. Един дълбоко просветен Божий служител е казал, «Човек е безсилен по отношение на своята воля. Той няма воля, одобрена пред Бога. Аз вярвам в свободната воля, но свободна да действа само според собственото си естество». У гълъба няма воля да яде мърша. Гарванът няма воля да яде чистата храна на гълъба. Поставете естеството на гълъба в гарвана и той ще яде храната му. Сатана не би могъл да има воля за святост. С благоговение казваме, че у Бога не би могла да съществува воля за вършене на зло. Грешникът в своята природа никога не би могъл да има воля, каквато Бог желае. За тази цел е необходимо да се роди отново. Цитат от Джей Дънхъм Смит Абсолютно същата идея защитаваме в цялата тази глава. Волята е управлявана от естеството. Сред постулатите на събора в Трент от 1563 г., който е отявлен стандарт на папството, намираме следното – в каноните за оправдание. Ако някой твърди, че свободната човешка воля, потиквана и предизвиквана от Бога чрез съгласие, не съдейства на Бога, потикващия и предизвикващия, така че да предрасположи и приготви себе си за постигане на оправдание. И още, ако някой каже, че човешката воля не може да отхвърли принуда в случай, че пожелае, а е бездействена и просто пасивна, такъв нека бъде проклет. Втори цитат. Ако някой твърди, че поради грехопадението на Адам свободната воля на човека е изгубена и изаличена, или че е просто титул, само едно име без съдържание, измислица въведена в църквата от сатана, такъв нека бъде проклет. Край на цитата. Така онези, поддържащи свободната воля на естествения човек, вярват точно в това, което Рим учи по този предмет. Три неща са били необходими, за да може един грешник да бъде спасен. Бог Отец да е имал за цел неговото спасение. Бог Син да го изработи, а Бог Свети Дух да го приложи. Господ върши повече от това да ни предлага. В случай, че Той би трябвало само да кани, всеки един от нас би бил изгубен. Тази истина е иллюстрирана по удивителен начин в Стария завет. В Ездра, глава 1, стихове от 1 до 3, четем следното. В първата година на персийския цар Кир, за да се изпълни Господнето слово, изговорено чрез устата на Еремия, Господ подбуди духа на персийския цар Кир да прогласи из цялото си царство, още и писменно обяви като рече. Така казва персийският цар Кир. Небесният бог Еова ми е дал всичките царства на света и той ми е заръчил да му построя дом в Ерусалим, който е в Юда. Прочее, който между вас от всичките Негови люде е наклонен Неговият Бог да бъде с Него, нека възлезе в Ерусалим, който е в Юда, и нека построи на Яова Израилевият Бог Дума, който е в Ерусалим. Тук е направено едно предложение към хората, намиращи се в робство. Дадена им е възможност да се завърнат в Ерусалим, Божието обиталище. Дали целият Израил спонтанно откликна на това предложение? Съвсем не. Преобладаващото мнозинство беше съгласно да остане в земята на врага. Само един малък остатък се възползва от предоставената милост. И защо? Чуйте отговора на писанието. Тогава станаха началниците на бащините домове на Юда и Вениамина, и свещениците, и левитите, с всичките, на които Бог подбуди духа да възлязат, за да построят Господния дом, който е в Ерусалим. Четем в Ездра, глава 1, стих 5. По подобен начин Бог подбужда духовете на своите избрани, когато ги призовава, и не преди да е настъпил този момент, те проявяват някакво желание да се отзоват на Божията покана. Голяма част от отговорността за ширещите се днес грешни възгледи, отнасящи се за робството на естествения човек, лежат върху посредственото дело на много професионални евангелизатори, окоръжавани от леността на онези от църковните посетители, които не си правят труда да изпитват всичко както пише в Първо Солунци, глава 5, стих 21. Средният евангелски анвон създава впечатлението, че изцяло във властта на грешника е да реши дали да бъде спасен или не. Заявява се, Бог е извършил своята част, сега човек трябва да извърши неговата. Уви! Какво може да направи един безжизнен човек, а по естество човекът е мъртъв в престъпления и грехове, според Ефесяни, глава 2, стих 1. Ако в действителност се оповаваме на тази истина, ще имаме по-голяма зависимост от Светия Дух и Неговата чудодейна сила и по-малко увереност в нашите опити да печелим души за Христос. Когато се обръщат към неспасените, проповедниците често правят аналогия между възможността за спасение, която Бог предоставя на грешника, и болен, налегло човек, нуждаещ се от лекарството, поставено върху стоящата на близо масичка. Той трябва само да протегне ръката си и да го вземе. Но за да може този пример да се окаже по-близък до истината, изявена в писанието за състоянието на паднали и покварен грешник, болният трябва да се представи като слепец. Според Ефесяни, глава 4 стих 18, така че да не може да вижда лекарството. С парализирана ръка, според Римляни, глава 5 стих 6, така че да не може да го стигне – а сърцето му не само без каквото и да е доверие в лекарството, но и изпълнено с омраза срещу самият лекар. Според Йоанн глава 15 стих 18 Какви повърхностни възгледи за човешкото отчаяно положение се подържат днес? Христос дойде на земята не за да помогне на желаящите да си помогнат сами, а за да извърши за людете си това, което не биха могли да извършат сами да отвори очите на слепите, да извади запрените от затвор и стоящите в мрак от тъмницата. Четем в Исаия, глава 42, стих 7. И сега, в заключение, нека предвидим и отговорим на естественото и неизбежно възражение. Защо е нужно да се проповядва веста за спасението, ако човек е безсилен да се отзове на нея? Нужно ли е един грешник да бъде увещаван да дойде при Исус, ако няма сили в себе си да дойде? Ние отговаряме. Не проповядваме благовестието, защото вярваме, че човек има свободна воля и така може да приеме Христос, но защото ни е заповядано да го правим, според Марк, глава 16, стих 15. И въпреки, че за унези, които погиват, то е глупост, за нас, които се спасяваме, то е Божия сила както четем в Първо Коринтини, глава 1, стих 18. Божието глупово е по-мъдро от човеците и Божието немощно е по-силно от човеците. Четем в Първо Коринтини, глава 1, стих 25. Грешникът е мъртъв в грехове и беззакония, според Ефесяни, глава 2, стих 1. Един мъртвец е напълно неспособен да желае каквото и да било, и поради това тия, които са плъцки, които не са новородени, не могат да угодят на Бога. Според Римляни, глава 8, стих 8. За плътската мъдрост да се проповядва благовестието на мъртъвци, на хора и извън, чието възможности е да направят нещо сами, е върхът на глупостта. Да, но Божиите пътища са различни от нашите. Не му е угодно, чрез глупостта на това, което се проповядва, да спаси невярващите. Според 1 Коринтини, глава 1, стих 21. На някой може да му се струва глупост да се пророкува на мъртви кости и да им се каже «Сухи кости, слушайте Господното Слово», както четем в Езекил, глава 37, стих 4. Но трябва да се знае, че това е Господното Слово и думите, които Той говори, са дух и живот, както четем в Йоанн, глава 6, стих 63. Когато Господ Исус извика на един умрял човек – Лазаре, Излез вън. Мъдреците, намиращи се тогава около гроба, сигурно са обявили тези думи като доказателство за лудост. Ах, но говорящият по този начин бе и същевременно е възкресението и животът, и по негова заповед дори мъртвите оживяват. Така че ние проповядваме благовестието не защото вярваме, че грешниците имат сила в себе си да приемат Спасителя а защото самото благовестие е Божия сила за спасение на всеки, който вярва. И защото знаем, всички, които са били отредени за вечния живот, според Деяния глава 13 стих 48, ще повярват. Според Йоанн глава 6 стих 37, глава 10 стих 16. Забележете щетата. На времето си, тъй като е писано – людете ти ще желаят в деня на твоята сила. Четем в Псалм 110, стих 3. Изложеното от нас в тази глава не е плод на модерно мислене, съвсем не. То е в пълно разногласие с него. Хората от изминалите няколко поколения твърде много се отдалечиха от наставленията на библейски обучените им бащи. В 39-те параграфа на Англиканската църква четем – Състоянието на човека след грехопадението на Адам е такова, че посредством своята естествена сила и добри дела, той не може да се подготви за вярата и да се обърне към Бога. Ето защо ние нямаме сили да вършим добри дела, достойни и угодни пред Бога, без Божията благодат чрез Христос предварително да бъде с нас, за да имаме добра воля и да работи в нас, когато имаме тази добра воля. Параграф 10. В Оестмистерския разширен катехизис възприемаш се обикновено от всички презветериански църкви, четем. Греховността на онова състояние, в което падна човек, се състои в виновността следствие на първият Адамов грях, в липсата на онази праведност, в която бе създаден, и в поквареността на естеството му, поради което той е напълно неразположен, неспособен да върши всичко, което е духовно добро и изцяло наклонен към всяко зло, и то наклонен постоянно към Него. Греховността на онова състояние, в което падна човек, се състои в виновността, следствие на първият адамов грях, в липсата на онази праведност, в която бе създаден, и в поквареността на естеството му, поради което той е напълно неразположен, неспособен да върши всичко, което е духовно добро, и изцяло наклонен към всяко зло, и то наклонен постоянно към Него. Отговор на въпрос 25. Също така в баптистския филаделфийски символ на вярата от 1742 г. четем: Човек, чрез своето грехопадение, е изгубил напълно всякаква способност да желая каквото и да било духовно добро, придружаващо спасението. Така, в качеството си на естествен човек, бидейки отдалечен от доброто и в същото време мъртъв в греха, той не е способен чрез собствените си сили да се спаси или да се подготви за спасение глава 9. Бележка върху човешката отговорност Допускането, че отговорността изисква способност, е на философията, а не на Библията. Въпреки това, то беше популяризирано през миналия век от такъв евангелизатор като Чарлз Фини и беше възприето почти навсякъде. Оценявайки позицията на Фини, Чарлз Ходж писа – за него е неоспорима истина, че за да съществува морално задължение е необходима свобода на волята и че никой човек не е задължен да прави това, което не е според неговите възможности. Грешката, която допуска е очевидна. Той пренася максима, аксиоматична в една област, в друга, в която действието и е невалидно. Неоспорима истина е, че един човек без очи не се намира под задължението да вижда, Както и друг без уши да чува. При това положение, в сферата на физическите неспособности, максимата, че задължението е ограничено от способността, е напълно валидна. Но е също толкова вярно, че неспособността, кореняща се в греха, състояща се от това, което е греховно и отнасяща се към моралното действие, не влиза в противоречие с непрестанната отговорност. Чувството на задължение, придружавано от убеждението за пълна неспособност, е едно от най-познатите свойства на съвестта. Философите имат една сентенция аз трябва, значи аз мога на която всяко сърце, натоварено от чувство за грях, отговаря: Би трябвало да съм способен, но не съм. Такова е свидетелството на съвестта и такава е ясната доктрина на Библията. Радикалният принцип на Пелагиевата система, казва Неандър, е допускането, че моралната свобода се състои в способността да избираш между доброто и злото. Четем в есета и рецензии от Чарлз Ходж.